ние си живеем в тази приказка от 94-та. Ма ние тогава 94-та, 6-та, 8-та, 2000-та, ние се смислим, че сме редовни. И от тогава вече всичко ме спря. И ние си живеем в тази фантазия, че ние сме световен елит, футболен елит, поради някакъв причина. Лиро, добре пишил в България. Какво беше първото нещо, което направи, когато си дойде на родна земя? Първото нещо, което направих. Видях един човек, който явно ме е виждал и друг път на митницата и винаги ми маха. И не на митницата, ми там на паспортни такова. И винаги ми маха и аз му махнах, ама този път не ми беше той на паспорта. Това беше първото нещо. После чакахме 45 минути багажите, защото, да, както обикновено. После излезнахме на летището, никой не бяха пуснали, бяха всички заключени отвън, заради COVID явно, където в никой друго летище го няма. И после видях майка ми, брат ми. Прегръдки, целувки и това беше. И после хапнах баничка, която майка ми беше донесла на летището. И да, това беше. Баничка не е ли срещу твой дентален режим по принципи, колко че позволяваш да си хапнеш? Аз съм на ваканция. Една седмица ваканция, ще си хапвам каквото си ми е густо и после вече пак ще почне. Как ти се отразява ваканцията в сравнение с натоварения живот с многото пътувания в щатите, страховните натоварвания от участието в мача? От тук как се чувстваш? Как би го описал? Ми спокойствие, то си градът е през повече така измахалата, всичко винаги си е спокойно, всички си, всичко си върви бавно. Даже и слънцето ни залязва в 9:30, всичко си е като една приказка. Особено като не трябва да се занимавам с мачове и с такива неща. Но въпреки това да ходя да се тренирам, защото все пак то не е като задължение, мен си ми е приятно да се тренирам. И си е супер. Знам, че отделяш много време за европейското първенство по футбол, както и цяла България. За съжаление, ние не сме там. Имаме двама съдии. Да не забравяме, че те са много добри, така че момчета поздравявам за добрата коректност и за доброто съдейство. Кои са отборите, които ти правят най-добро впечатление и самият ти за кой викаш? За Македония. За Северна Македония, извинявам се. За Северна Македония определено това е моят отбор. Подкрепям ги до край, надявам се момчетата, каквото и да направят е успех. Това да имат толкова малко народ, толкова малко нация, толкова малка страна и толкова много да играят, и толкова много да са надъхани. И както и като погледнеш колко от играчите ми играят в чужди страни и в добри отбори, ебала. Ти преди време беше отправил градивна критика към българските футболисти. Каква беше причината за тази критика? Ние тук българите редовно си ги критикуваме, ти от щатите. Какво почувства, когато видя, че то почти цяла Европа се класира на фаза? Тоест, само у нас, Люксембург, Сан Марино, Андора и още може би да стигнем в горе няма. Ами, ние си живеем в тази приказка от 94-та. Ма ние тогава 94-та, 6-та, 8-та, 2000-та, ние се смислим, че сме редовни. И от тогава вече всичко нали, спря. И ние си живеем в тази фантазия, че ние сме световен елит, футболен елит, поради някаква причина. Ма то не е, аз как казвам, че те хората критикуват то как играе, ония как играе, но то не е това, е то. То като нямаш една основа, той в кеча е така, като нямаш, и като строиш една къща, като нямаш една основа, не можеш да градиш първи и втори етаж. То като нямаш един юноши, една нормална академия да започнеш да градиш нормално и нагоре, няма как да стане тази работа. Не може, и което е другото, не можеш да разчиташ, на, както го казвам и друг път, не можеш да разчиташ само на тренировки с отбора. Трябва индивидуална подготовка. Така се стига до големите отбори, така се стига до голямото ниво. Така е, не може само... Пак ще запала. Всеки път се ядосвам за това. Ама и се чуда, защо хората... Мечтата ти е да играеш в Локо Пловдив, това ли ти е мечтата? Мечтата ти е да играеш в Левски или в Лудогорец и нямаш ли някаква амбиция за Реал Мадрид, за Барселона? Нямаш ли някаква амбиция да постиж, да атакуваш да си най-добрия футболист в света? И ако не искаш да си най-добрия футболист в света, ми за какво се фанал да играеш? Защото като малък майката е карала да тренираш ли? Ми, на 18 години си, на 16 години си, вземи някакво решение. Или ще продължаваш да спортуваш и ще даваш всичко от себе си, да станеш най-добрия, или се закачай калеврите и отивай да работиш на трепача. Колко е важно да усетиш самия ти съм
жертвата, която правиш името на нещо. Давам пример с теб. Ти си спал в колата ти, пътувал си часове, за да можеш да отидеш на тренировки по кетч, влагал си всичките ти пари, спестявани, каквото си имал, за да можеш да се развиеш. А тук сякаш в футбол, не само в България, малко ни е по-лесничко това обучение. Сме видяли лоша страна, сме се жертвали за това нещо да стане. Колко е важно всъщност човек да премина през този катарзис, да си на нулата и да знаеш, че влагаш всичко за твоята мечта? Ми тогава разбираш дали наистина го искаш, дали любовта тогава те крепи, нищо друго. Любовта към спорта те крепи, любовта към твоето бъдеще и към и това как да даваш, нали, да помагаш на семейството си финансово или фото и да е, това те държи, не е вярата в Господ, това те държи, не е нищо друго. Докато тук, като знаеш, че няма да плащаш найем, живееш при мама, живееш при тати, играеш, не играеш, ще се фанеш някъде и какви разноски имаш, никакви. И живота си продължава. Футболист ще станеш, не станеш. И изведнъж, както си бил, аз съм ги виждал, аз съм израснал с футболисти, които отиваха на така. И изведнъж живота като пое, те си мислеха, че са на така и всичко си вървеше надолу, ама те не го осъзнават, защото те живеят в, о, как бе, аз играя в локото, аз играя в Ботев, виж ме. И ако това парадираш, защото ти играеш в локото и Ботев и това си мислиш, че е най-големият отбор в света, който за мен е, аз обичам локото. Ма разбираш, кой съм да ти кажа. Трябва да имаш големи амбиции. Не можеш да си мислиш, трябва небето да ти е тавана, не първият етаж. Ти кажи, че си достигнал до тавана в кетча, притежател си на втората по сила титла в All-Elite Wrestling. Което в момента е най-престижната. Разбира се, благодаря на тебе, ти я направи толкова престижна. Но се целиш в следващата титла. Естествено. Това ли е разковничето винаги да поддържаш едно топ ниво, да насядаш на едно място и да отиваш всяка сутрин в залата точно на време да си правиш цялата тренировка, без да скатаваш по пътя? Естествено. Как иначе става най-добрия? Като скатаваш? Скатаница остава скатани. То, дето тренират, те дето всички смислят, дето ги наричаха едно време и зубари, и какви ли не, те дето умни хора, защото учат, те ги наричат лоши думи. А това не е правилно, защото някой човек учи и ти ще го наричаш лоши дума, защото някой тренира много и ти, ти само тренираш и почва да им се карате, ла да излезеш, ла да пиеш на ракия. И те хората, ми добре, ай днеска, ай утре, не става така, трябва да си корав тука. Трябва да удържиш на тези неща. Защото трябва да, винаги трябва да се присещаш защо си почнал да тренираш, защо, каква е твоята цел. Ако целта ти е просто да избуташ днеска тренировката, ще избуташ днеска тренировката. Ще избуташ и утре, ще избуташ и други ден. Днеска си титуляр. Ай, утре си резерва. Нищо. От, после се навръщаш назад и изведнъж на 30 години и пак ще работиш на трипача. Самата конкуренция, доколко обуславя развитието на даден спортист и въобще на човека, защото в Америка там сякаш е доста по-голяма конкуренция, отколкото тук. Еми ние сме... Колко милиона сме? Еми кажи ви 8. България? 6. България е 6-7. Добре, 7 ще го посредим по средата. Аз не съм чел консенсуса там, като иде. 7 да ги кажем. В Америка са колко милиони. Ама те си мислят, че примерно да кажем, че кетча... Знаеш ли колко хора има с кетч, които се занимават, които никой не е чувал и никой не е... Не се състезал пред повече от 10-15 човека, ама това не означава, че той се предава, той продължава да тренира, продължава да ходи. И обаче не всички достигат до нивото, което виждаме ние по телевизията. Ама това не означава, че няма хиляди и хиляди и десетки хиляди кичисти. Добре, какво се случва с твоята съпруга Лана, сега след като приключи договори с Световната федерация, как е тя, как прие разделата? Еми тя е емоционална. Не го прие добре, обаче идват добри новини. Виж, всеки път, като ти казвам, всеки път имам добри новини. Но има много добри новини, които тя е много щастлива, много радостна. Скоро, след няколко месеца може би ще излезе. И тя е... И все по-добре, все по-добре се чувства. С кетча ли са свързани с нейната филмова кариера? Знаеш, с всичко. Тя е навсякъде. Тя е навсякъде, във филми, в социалната мрежа, в кетча, навсякъде. И сега в момента бъдещето е толкова отворено, че даже може да дойме да снимем филм в България. Нищо не ни пречи, защото нямаме договор към никой. Не е като преди да си обвързан и да не можеш да пуснат никъде. Може да правиш каквото си искаш в момента. И това е, че някои хора могат да го приемат като сте уволнили
като, нали, като нещо лошо, а това не е нещо лошо. Това просто е друга врата, която трябва да, друга възможност, която трябва да отидеш и да, да атакуваш нея. И оттам излизат много други възможности. Не трябва да си мислиш, че това е нещо лошо. И се отзовите за филма, който вие бяхте продуцент и участвахте в него, една с по-голяма роля, ти мисля, че беше малко по-малка. Какви се отзовите за този филм, как беше? Много добър. Филмът беше много добър. Парите, които бяха всички инвестирали, се върнаха. Даже няколко пъти отгоре. Филма е в Amazon, мисля, че в много такива стриминг сервиси. Както и да е думата. Така че всички бяха много доволни. Тя също снима филм с Брус Уилис после, който също беше много, много добре се прия всичко. Кариерата е първо започва. Биткоините там, този бизнес, как го знам, че е много запален, не ти тренира. Запален. Еми то, ми да, добре е всичко. Научават се нещата, нали, то всичко е ново все още, така че но човек трябва да се занимава, да чете, да търси, да не само просто кой каквото му каже да го приеме за закон. Имаш ли време да отидеш до морето или да попътувате малко с братите, с майката или предпочиташ тук малко да си седнеш да се заспиш на земята за известно време? Мен по-виси ми е най-хубаво. Аз бях в Сент Питърсбърг, Флорида за цял месец, така че аз от морето идвам. Така че на морето не ми е чак толкова зарител, за Пловдив ми е по-зарител. Здравейте, аз съм TNT шампионът Миро. Абонирайте се за подкаста Спортната джунгла.